Чакай малко, аз май пак не снимам. Чакай малко, аз пак не снимам. Аре, ма! Добре, започвам. Ето. Добре си. Не. Да, готова съм. Аде ба, много се напъваш. Отива, разгледай, отива. Колка зарко? Ще се опитам още един път край. Добре. Само да се ме разсмява. О, май Василчо. Ще се О, добре, добре. Ей, овца. Малките бебета там мразят. Обичат. Защото си още малко. А ти къв си? Голям джентълмен, деца приби. Същия си като брадата. И като ченча. Ти си чен. Много приличаш на кака Мони, честно казано. Много приличаш на кака Мони, честно казано. Само плитките ти ги няма. Що причал? Защо, ма? О, май синдиум. Нуни. Ади ба. Ракела си пил. Да, не мога да те намеря. Ела. Да, как да щупи на пясък, според теб? Щупи ли се? Не. Точно добре, че е на пясък, а не тук на цимента. Добре да е на цимента, отколкото на пясъка. Не. Ди. Само да си ми щупил телефона, даваш ми около 1000 лева и си купувам iPhone. Няма. Я ти давам 1000 за един тъпой. Добре, да ще ми дадеш. Добре, бе, само около 1000. Щом не искаш 1000, само 1000. Барцелон, един булон. Един парцелон с един булон. Не дей. Сприма. Чуризле. Чуризмо. Пантеро кур. Откъде да снимаш, бе? Добре. Откъде снимаш? Ма не толкова близо. Те има да си гледам. Може ще ми си тъп. Чакай, ма, лодка молата да снимаш. Направи тъжна физиономика. Казах тъжна, не тъп. Няма да снимаш. Казах тъжна. Моля те. Казах тъжна, не тъпа. Моля те. Казах тъжна, не тъпа. Не мога. Моля те, ела да снимаш. Мърза ти главата. Моля те. Оф. Какво да снимаш, ма? Добре, тая тъпата игра точно. Ох. Моля те, снимай. Снимаш ли?